той е толкова страхотен човек, но просто не го виждам по този начин. Чували ли сте това преди? Може би не директно, но повярвайте ми, ако някоя жена ви е държала наоколо без реален интерес, тя е казала това за вас на нейните приятелки. И ето я бруталната истина. Повечето мъже дори не осъзнават, когато биват манипулирани. Тя се смее на вицовете ви, отговаря ви понякога, може би дори флиртува малко, но наистина ли си пада по вас, или вие сте просто нейната система за емоционална подкрепа, докато тя преследва друг мъж? Ако не искате да си губите времето, трябва да разпознаете разликата между жена, която е наистина заинтересована, и такава, която просто ви държи наоколо за внимание. Останете до край през следващите няколко минути и ще ви обясня всичко. Пропуснете това и може да прекарате следващите няколко месеца в преследване на фантазия. Прекъсвам само за секунда, за да ви изразя своята благодарност за това, че следите моя канал с интерес, и искам да ви помоля за подкрепа, която може да направите по Revolut или като се абонирате за канала. Линкове оставям в описанието. А сега нека продължим с видеото. Признак номер 1. Тя отговаря, но без усилие. Изпращате и съобщение, тя отговаря с просто да или ха-ха. Задавате и въпрос, тя ви дава едносричен отговор. Опитвате се да поддържате разговора, но се чувствате сякаш дърпате зъби. Ето я суровата истина. Ако една жена е наистина заинтересована от вас, тя ще се включи. Тя ще задава въпроси, ще добавя подробности и ще полага усилия да поддържа разговора жив. Ако просто отговаря, за да бъде учтива или от скука, тя ще ви даде минимума. Жените знаят точно как да поддържат разговор, когато им пука, така че ако тя едва полага усилия, това е защото не е достатъчно заинтересована да го направи. Най-лошата грешка, която можете да направите, е да се опитвате още по-усилено. Ако продължите да натискате, тя няма магически да стане по-заинтересована. Тя просто ще се отекчи повече. Вместо това отговорете със същото ниво на енергия. Ако дава кратки, скучни отговори, спрете да я преследвате. Една жена, която наистина ви иска, няма да позволи разговорът да умре толкова лесно. Признак номер 2. Тя е топла и студена. Един ден тя се смее на вицовете ви, пише ви първа и се държи сякаш си пада по вас. На следващия е дистанцирана, отнема и часове да отговори и едва забелязва присъствието ви. Това поведение напред-назад не е случайно, това е тест. Някои жени правят това, за да видят колко власт имат над вас. Искат да знаят дали ще ги преследвате по-усилено, когато се отдръпнат. Това е като игра, в която наградата е вашето внимание и ако се хванете, губите. Ако тя си пада по вас в един момент и е дистанцирана в следващия, посочете го. Не се страхувайте да кажете: изпращаш ми смесени сигнали. Ако имаш интерес, супер, ако не, и това е добре. Увереният мъж не толерира непоследователност. Ако е наистина заинтересована, тя ще коригира поведението си. Ако просто ви е губила времето, тя ще изчезне, а това е победа за вас. Признак номер 3. Тя постоянно отменя планове. Действията на жената говорят по-силно от думите й. Тя може да ви казва цял ден, че ви харесва, но ако постоянно отменя планове, думите й не означават нищо. Ето истината. Една жена, която е наистина заинтересована от вас, ще намери време за вас, без значение колко е заета, без значение какво се случва в нейния живот. Ако иска да ви види, тя ще го направи. Но ако продължава да отменя, това е защото не й пука достатъчно, за да ви даде приоритет. Сега, може да има добро извинение веднъж или два пъти, но ако това се превърне в модел, вие не сте приоритет, вие сте опция. И най-лошото нещо, което можете да направите, е да продължавате да пренасрочвате. Ако тя ви отмени два пъти, оставете тя да бъде тази, която да определи следващия план.
Ако не го направи, имате отговора си. Признак номер 4. Тя говори с вас само когато й е удобно. Не се чувате дни наред, след което изведнъж тя ви търси, когато е отекчена, самотна или има нужда от нещо. Съвпадение? Няма шанс. Някои жени държат мъже наоколо като емоционални резерви. Те ще дадат достатъчно внимание, за да ви държат закачен, но само когато им е удобно. Вие не сте главният герой в нейния живот. Вие сте второстепенна задача. Запитайте се, свързва ли се тя с вас, когато е развълнувана от нещо? Тя ли инициира планове или винаги вие сте този? Изглежда ли заинтересованата от живота ви или просто очаква вие да я забавлявате? Ако тя се появява само когато има нужда от внимание, прекъснете контакта. Една жена, която наистина ви харесва, няма да се отнася с вас като с нещо второстепенно. Признак номер 5. Тя говори за други мъже пред вас. Представете си, разговаряте с нея и изведнъж тя започва да говори за някой друг мъж. Може да е колега, бивш или дори случайен тип от фитнеса. Тя се смее, казва ви колко е готин или забавен и продължава да го споменава. Какво става тук? Има две възможности. Тя ви вижда като приятел. Жените не говорят за други мъже, от които се интересуват, когато харесват някого романтично. Ако тя споменава други мъже, тя или не осъзнава чувствата ви, или вече ви е сложила във френдзоната. Тя ви тества. Някои жени правят това, за да видят как ще реагирате. Ще ревнувате ли? Ще започнете ли да преследвате по-усилено, за да докажете стойността си? Ако се хванете на въдицата, тя знае, че има власт над вас. Така или иначе, най-добрият ход е да не реагирате. Ако говори за друг мъж, не се опитвайте да го надминете или да се държите ревниво. Вместо това, бъдете хладнокръвни. Още по-добре, сменете сценария. Споменете интересна жена, която сте срещнали, или говорете за нещо вълнуващо във вашия собствен живот. Ако си пада по вас, тя подсъзнателно ще промени поведението си и ще спре да споменава други мъже. Ако не го направи, тя така или иначе никога не ви е виждала като опция. Прекъсвам само за секунда, за да ви изразя своята благодарност за това, че следите моя канал с интерес и искам да ви помоля за подкрепа, която може да направите по Revolut или като се абонирате за канала. Линкове оставям в описанието. А сега нека продължим с видеото. Признак номер 6. Тя никога не става лична с вас. Помислете за най-добрите разговори, които сте водили с някой, когото харесвате. Те се чувстваха дълбоки, лични, истински. Говорихте за мечти, страхове, житейски преживявания, неща, които наистина имат значение. Сега, ако една жена никога не става лична с вас, това е проблем. Тя държи нещата на повърхностно ниво. Разговорът е само общи приказки. Тя никога не споделя нещо истинско за живота си. Това означава, че не ви вижда като някой специален. Жените се отварят към мъже, на които вярват, които уважават и с които се чувстват свързани. Ако тя държи всичко на плитко ниво, това е защото поддържа емоционална дистанция. Един прост тест. Споделете нещо лично първо. Говорете за смислено преживяване или я попитайте за нейните истински мисли по даден въпрос. Ако тя се включи и се отвори, има потенциал. Ако го отхвърли, тя просто не е толкова заинтересована. Признак номер 7. Тя е ласкава само когато й е от полза. Да кажем, че ви прегръща, но само когато има нужда от утеха, или флиртува с вас, но само когато е отекчена. Това е привързаност, но е стратегическа. Някои жени използват малки жестове, за да държат мъжа емоционално ангажиран, дори ако не са наистина заинтересовани. Лек допир, сладка усмивка, случайен комплимент, точно толкова, колкото да ви държат в догадки. Ето как да разберете разликата. Проявява ли тя истинска привързаност, дори когато няма нужда от нещо от вас?
Нейната привързаност последователна ли е или изчезва, когато е щастлива или заета? Ако е топла и студена, вероятно използва привързаност, за да манипулира вниманието ви. Решението. Не позволявайте малките жестове да ви заблудят. Погледнете общия модел. Ако е непоследователна, тя играе игра. Признак номер 8. Тя не дава приоритет на срещите с вас. Жена, която наистина ви харесва, ще иска да прекарва време с вас. Толкова е просто. Сега всеки става зает, но ако тя винаги е твърде заета за вас, но някак си има време за други хора, тя прави избор. Обърнете внимание. Измисля ли извинения вместо да отделя време? Винаги ли е твърде заета, но все пак излиза и публикува в социалните медии? Иска ли да се вижда с вас само при нейни условия, когато й е удобно? Ето правилото. Ако иска да ви види, тя ще го направи. Никоя жена не е твърде заета за мъж, когото наистина харесва. Ако тя е постоянно недостъпна, спрете да я преследвате. Жена, която ви цени, ще намери време, без да се налага да я молите. Добре, момчета, ето го крайният извод. Времето е вашият най-ценен актив. Ако една жена ви дава смесени сигнали, играе игри или ви държи наоколо само за внимание, трябва да си тръгнете. Един високоценен мъж не моли за яснота. Той разпознава знаците, взема решение и продължава напред. Сега, ако сте намерили това видео за полезно, не забравяйте да натиснете бутона «Харесвам», за да могат повече мъже да го видят. И ако сте сериозни относно овладяването на психологията на привличането, абонирайте се и включете известията. Публикуваме мощни прозрения всяка седмица. До следващия път останете проницателни, останете фокусирани и никога не се задоволявайте с по-малко, отколкото заслужавате.